очилатите дегустатори. Ритъмът на столицата днес до 15 часа излъчваме от фестивала, посветен на софийските заведения София Ресторант Уик. Фестивалът, който започна вчера на 16 септември и ще продължи до 22-ри. Със своите 29 топ ресторанта, предлагащи общо 58 менюта, общо взето има по нещо за всеки го. А сега от събеседникът ни Николай Коев ще разберем и малко повече за София Ресторант Уик. Здравей, Николай! Петър издание, приятно ми е! Радвам се, че заедно можем да представим фестивала и този прекрасен индонезийски ресторант, където се намираме в момента, както виждате. Излъчваме го и наживо във Фейсбук. Времето е прекрасно, днеска е празнично. Да, определено си личи, уважаеми слушатели, че днес е и 15 септември, освен всички други празници, защото булевард Витоша е пълен с много деца, но пък хубавото е, че 17 септември всъщност съвпада и с алеята на книгата и всички тези деца са покрай будките с книги, което е наистина похвално. Празник на София, празник на градската култура. Започваме веднага, без да губим време. София Ресторант Уик го излъчваме вече за пети път. Това е петото издание. 2016 година беше първото. Направили сме страхотна селекция този път. Още по-добра от досегашните ни селекции. Може да се избира по най-различни критерии. Има 6 места с вегетарианска кухня, например. Близо 2/3 от ресторантите този път предлагат риба, което е така интересно. До сега не се е случило чак толкова много. За първи път толкова много, да. Ресторанти. 29 ресторанта са, драги слушатели. Където и да отидете в този в тази седмица, в който да е от тези 29 ресторанта, фестивалната цена на менюто е 29 лева. 29 за 29. Да кажем, че в менюто всъщност е 3 степени. 3 степени, 2-3 степени менюта, страхотно оформени в такива книжки, ще покажа на камерата. Приятно, направено, може да се избира на сайта restaurant.bg и плащането става на място в заведението. Трябва само да си направите резервация. Вече резервациите текат повече от седмица, 10 на дена. Над 4200 души вече са резервирали места за седмицата. Бройката расте. От вкусно по-вкусно, както се казва. Много хубаво, празнично. Хората си празнуват рождени дни с приятели. Фирмите си подаряват на служителите подаръци, куверти. Изключително богато е кулинарното представяне на ресторантите. Фантастични са менютата. Бях започнал да ги изреждам какво се предлага. Стигнах до рибата, минавам на телешко. 9 от местата предлагат страхотни предложения с телешко. Агнешко на 2 от местата, свинско на 9 от местата, пилешко на 8 от местата. Голям акцент този път имат патешкото и заешкото. Цели 12 места предлагат подобни храни. 5 от ресторантите предлагат азиатска кухня. Това е така, сме забелязали, че има голям интерес от гостите на столицата и столичани. Голямо разнообразие от менюто и от ресторанти. Източни предложения. Да, голямо е разнообразието. 5 чисто нови ресторанта в София, които повечето от вас не сте ги чували. Може да ги видите, да ги посетите. Прекрасни градини, 8 от най-красивите градини в София. Това е супер колекция, който може да ги обиколи и усъпдеш. Ще бъде специално награден от мене. Ти разглеждал ли си петия ресторантите?
Да, разгледала съм ги вече, даже съм си набелязала някои, но ми направи впечатление и нещо, което според мен е важно да уточним, че можем да посетим фестивала не само за вечеря, нали така? Ако решим да обядваме, също можем да се включим. Местата за вечеря се развиват много бързо, така че сме предоставили възможност на тези хора, които не могат за вечеря, примерно семейства, майки, деца и така нататък, да се направят едни приятни следобедно, обедно следобедни преживявания, да се видят, да общуват в тези прекрасни ресторанти, едни от най-добрите в столицата. Продължавам с селекциите. Социални места. Има три от най-динамичните места в София. Силно посещавани с шарени хора, с интересни персонажи в тях. Много, много гости през цялото време. Динамични места. Огромно значение сме дали на екзотичната кухня в София. Има цели 7 ресторанта, които са с неевропейски предложения, така че любителите на екзотиката могат да се възползват. Може да споменем някои от тези екзотични кухни? Ами, намираме се в индонезийския ресторант. Да, точно така. Така че с него мога да започна. Има много тайландски предложения, индийски, руска кухня, Мексико, Щатите. Има интересни предложения. Забележителни са ресторантите с известни шеф-готвачи. Направо ще изброя имената. Шеф Иван Манчев участва в този едишън. Шеф Пламен Европейски, Джун Йошида. Страхотни предложения направил Владимир Тодоров, Георги Янев. Това са имената, които ще спомена. Има за романтично настроените залези. Селекция с 3 ресторанта с фантастични залези. Те са най-добре да бъдат посетени точно по това време, когато слънцето залязва. Нео Бистро. Това е интересна селекция. Нео Бистро. Това са заведенията, които предлагат лежерна обстановка с висок клас. Кухня, неофициални места, изключително посещавани и така предизвикащи интерес. 4 броя такива имаме. Барен динър ресторанти, 5 такива. Този път сме включили 2 от най-красивите ресторанти панорамни в София. Има страхотни панорами. Може да се вижда целия град отгоре. Едната е на НДК, другия е на булевард България. За залез слънце. Те участват и в залез. И те си там, да, разбира се. Ти хареса ли си някое място? Ми на мен и още панорами гледки, мисля, че ми допадат напълно, да. Страхотно. Естествено, накрая ще спомена и класическите ресторанти. Те са 6. Това е така местата с класическо ресторанско преживяване. Говорим за преживявания. Тук не става дума за наяждане само. Става дума за хубави, приятни срещи с приятели, близки, познати, хубави минути на релакс и на радостта от живота. Ние тук сме се събрали да се радваме на живота. Така че това е един фестивал, който ни позволява това нещо да се направи. Да, както казахме, продължава до 22 септември. Цяла седмица. Ти сам спомена, че резервациите вече са започнали. Интересно ми, има ли ресторанти, на които вече местата са свършили? И един съвет от теб. Колко по-рано е добре да си направим регистрация, ако планираме едно по-голямо събитие, да речем? Резервациите валят, така че колкото по-бързо се направят резервациите, толкова по-добре. Те се правят през сайта на София Ресторант Уик и се плащат в самото заведение. Моя съвет е
поне за утрешния ден. Така или иначе, от днес за утре е така добър ход да се процедира. Разбира се, и за останалите дни от седмицата. Много двойки има. То е така голямо количество от двойки, желащи за да празнуват тази седмица, така че местата за двойките почти са изчерпани. Изброявайки толкова места с романтична гледка, мисля, че е съвсем разбираемо предимно двойки да се записват. Точно така. Съвета ми е да се комбинират с приятели, защото за повече от двама има места. Места, но двойките вече, за съжаление, който се е предил. Продължаваме сега нашата разходка из Индонезия, като се спираме първо на менюто. Тристепенно меню, както стана ясно по-рано. Две тристепенни менюта, всяко за по 29 лева. Сега ще, докато ни сервират, защото очаквам да ми потекат лигите, така да се каже. Да кажем на слушателите и на тези, които ни гледат на живо в Фейсбук. Меню 1 е супа с кариди, това е първия курс, което представлява плътна зеленчукова крем супа с кариди, характерни люти чушки и пролетен лук. Интересна комбинация. Аз лично не съм пробвала всичките тези съставки на едно място, но ще ми бъде интересно да опитам. Сега ще видим след малко. Ребра по балийски. След каридите следват ребра. Сочни свински ребра с традиционен сладък балийски сос, сервирани в компанията на хрупкава салата. Ще видим каква е и салатата. И накрая ще завършим с лепкав оризов панданг с билков мед. До момента две неща привлякоха моето внимание. Балийски сос, който нямам представа какво представлява, и панданг също. Може би тук е момента да кажем, че след малко при нас, към нас ще се присъедини и готвачът на ресторанта Мартин Андонов, който... Мартин Андонов ще ни разкаже по-подробно за сглобяването на ястията, как са избрани. Те са двама готвачи, Мартин и Иво. Само единия, за съжаление, сега ще може да ни гостува, тъй като ресторантът е натоварен, има доста резервации. Докато чакаме да ни сервират дегустационното меню, можем да разкажем на нашите слушатели къде се намираме, как изглежда ресторанта. Ние в момента сме на втори етаж. Ето едната супа идва, след малко ще ви я покажа и на видеото. Намираме се на една прекрасна, малка, уютна такава тераса, която е така леко закътана от към булевард Витоша, но пък е много прохладно такова, едно, въпреки хубавото топло време. Тук аз чувствам... Като в Индонезия, може би. Трудно ме да кажа, не съм ходил. Ти ходил ли си в Индонезия? Не, не съм. Имам огромното желание. Да, към нашата компания вече ще присъедини покажем и готвача Мартин Андонов. Ето сега на тези, които са си направили труда да ни гледат, ще покажат супата. Малко оп. Разляхия. Красива цветна супа, наистина много добре декорирана. Плътна зеленчукова крем супа с кариди, характерни люти чушки и пролетен лук. Това е първото ястие от тристепенното меню. Има ли нещо нестандартно в нея? Нещо, което трябва да знаем преди да е вкусно? Да, има типичните вкусове за Индонезия. Има доста свеж вкус, който наистина дава и ви кара да се чувствате там. Чушките много ли са люти? Защото знам, че индонезийците обичат, освен подправки, а и да си похапват доста лютичко. Да, лютички са чушките и слагаме доста по-малко, отколкото те обичат, със сигурност. Тоест адаптирано е за българския вкус. Ами да, малко или много. Не искаме и хората да се оплакват все пак за лютивост. Това се практикува в повечето източни ресторанти. Събрявал съм и в китайската кухня също, където и по света да бъдеш. Адаптират ястията, така че да бъдат
добре възприети от местните хора. Не толкова, че не искаме да сме автентични, ами по-скоро идеята е да е вкусно на хората. Да, да. Да, много хубава текстура има тази супа, много добре е пасирана. Какво има в нея? Ще споделиш ли? Ами, голям набор от зеленчуци, които са типични и за там, както и за тук. Можеш ли да изредиш някой от тях? Ами, има селари, има обикновената наша целина, има лук, крумит, обикновен, има и други поправки, доста от които са познати на нашия пазар и някои от които не толкова. Тя се сервира топла, предполагам. Да, топла. Топла е супата с парченца опашка от зелен, да. Свеж зелен лук, предполагам. Да. Тази чушка каква е, която се виждат тези резенчета от нея? Чушката не идва директно от Индонезия, но много наподобява този същи вкус и тази лютивост, която е типична за тях. Разкажи ни малко за подправките, тези, които идват от далечене, тези, с които ние сме свикнали. Или за скаридите. Виждам, че те сигурно умишлено са така леко дребни, защото сигурно да, са по-вкусни. Да, са и бланширани с, пак с типични подправки, което придава още повече засила вкуса, когато гребеш от супата и от скареите, наистина придава един страхотен вкус. И затова са по-малички. Да. Аз извинявам на нашите зрители тук на живо във Фейсбук. Малко имаме трудност да се чува добре, но... Затова пък добре обясняваме, за да могат да се го представят. Не могат да видят добре Мартин и да го чуят, но ние ще сглобим специален видеоматериал и на нашата съвместна платформа с Радио София, Очилатите дегустатори. Ще може да видите добре монтирано видео и да чуете ясно какво казва Мартин за нещата. Продължаваме напред. Мартин, ти спомена, че вчера е имало доста гости. Да, от които почти всички, да не кажа всички, на 100% доволни. Някои от които не успяха да довършат чиниите си, защото бяха се нахранили много. Явно количествата са големи, тъй като не да, могат да ги изядат. Големи са и точно това искаме хората да пробват, да са доволни. Щедро. И да се върнат, разбира се. А за кое ястие получихте най-добри отзиви? Кое най-много се услажда на българин? Ами, няма някое, което имаме повече от друго. Наистина всички са... Дали сме, както се казва, сърцето си за всяко едно ястие и всичко от нас. И са доволни хората от всяко едно от тях. Иво, твоя колега спомена, че имате още един човек в кухнята, от когото се взаимстват рецептите. Да, Надя се казва. Надя, тя сигурно е пребивала в Индонезия. Ами не е пребивала, но има опит с тази кухня. С този вид кухня. Да. Да. И черпим така и от нея опит и от собственичката на заведението и се справяме да добием този вкус. Кухнята добре ли ти е оборудвана? Можеш ли да работиш добре? Ами да, условията са добре. Малко е по-мъничка, но пък се чувстваме като вкъщи. Да, чувстваме се като вкъщи. Екипа е доста добър. Хората са приятни, усмихнати, както би трябвало да бъде, за да върви една работа добре и усмивка. Ти си млад човек. От колко години практикуваш този занаят? Ами близо 15 вече. Вау! Да. Това малко ме шокира. Мен също. Тук ми е интересно как да. Се спря точно на индонезийската кухня. Ами, може би тя се спря на мен, защото беше случайност. Това, че се намерихме с собствениците на заведението и взех това решение по-скоро. Странно и вълнуващо. Какво е различното според теб от... какво е характерното за индонезийската кухня, да кажеш, с така по-общ поглед?
Ами... Извън това меню. Силния вкус, силните подправки, които... както е типичното кари, което дава един вкус, който няма равен на себе си и нещо, което не може да се наподоби с нищо или каквато и да е кухня да пробваш. Наистина, както и сладките, така и солените неща при тях са наистина несравними с други продукти и други ястия. А има ли определени продукти, които ползвате конкретно за сладкишите, които правите? Питам не случайно, тъй като четейки ми направи впечатление, че индонезийската кухня се характеризира с по-особени продукти. Казвам конкретно, че се използва предимно косово масло, също така захарта не е бяла, тръстикова, неща, които тепърва навлизат в нашата кухня и ние ги определяме като здравословни, но при тази кухня пък са си традиционни. Ами да, наистина, особено за десертите, аз също бях учуден, защото за първи път също използвам тази захар, която не е с този типичен сладък вкус, дори да прекалиш от нея, няма тази сладост, която да е в повече. И наистина придава и много плотен и много, много хубав вкус, за да можеш да се насладиш и на другите подправки и на другите вкусове, които са в ястията. И... Но винаги отцветява всичко в лекарството да, пиво, което така е странно. Да, както и други подправки, които отцветяват, като тайландската трева пандаг. Това ли да, разкажи ни за пандаг, защото видяхме в десерта, че има лепкав оризов пандаг с билков мед. Ами да, за мен също беше шокиращо да готвим с такова растение тип нали, трева. Но вкуса и аромата, който придава, няма сравнение също както и с повечето неща, пишни са там. И зеления цвят, който придава, наистина вече е завършъка на вкуса, който придава аромата, когато тестваш ястието. И наистина е... Вау! То е под формата на топки, предполагам. Ами не, работиме как? С пресни продукти. Да. Което... Да. Да. Направихме... Така, ако мога да го нарека обзор на супата, на десерта, остана ми само основното ястие, но предлагам за ребрата по-балийски, както и за това как доставяте продуктите в ресторанта, да си поговорим след малко. Так му ще ни ги сервират, да ги видим, да ги покажем на камерата, за който гледа. Разяснихме какво включва тристепенното меню на този ресторант, но не съвсем. Стигнахме до основното ястие, което е ребра по-балийски. То вече се намира и пред нас. Много цветно, много добре аранжирано. Ако искаш, Николай, обясни на нашите слушатели какво всъщност представлява то. След малко Мартин ще дойде да ни каже повече подробности. Първото нещо, първото ми впечатление, след малко ще покажа и на камерата, е, че аз ребра не виждам. Може би има месо от ребра, но ястието е поднесено в една много интересна квадратна чиния, черна, и е с централна композиция. В средата има една топка, приличаща на ризото, най-близкото, което мога да използвам, за да я опиша, с кафеникава на цвят, поръсена много апетитно с тези свежи цветове от лютата чушка, перата на зеления пресен лук и стърботини, чипсови стърботини, които се предполагам от лук също. Цялата е обиколена с свежи зеленчуци, резени домат, краставица и една много интересна, причудлива, бяла пяна. Така че сега ще се опитам да я покажа на тези, които гледат в Facebook. Нещо съвсем характерно за българската кухня е да предлагаме към основното и резенчета домат и резенчета краставица. Нещо, което виждаме и ние в тази чиния.
за да ти разкарва, както казваше баба ми, така да, да, ти, да ти е по-приятно. Предполагам, това също е съобразено с нашия си традиционен вкус, както спомена и Мартин малко по-рано, че ястията са предвидени така, че да не бъдат прекалено голям шок за нашите стомаси, нещо с което и ние сме свикнали да се храним. Да, ето сега показвам този чипсоподобен пенообразен продукт, който да видим дали ще познае от какво е, дали е от ориз. Да, тази оризови, сега наистина тази ще разберем какво представляват те. И да, да видим защото... дали сме познали, дали това всъщност е ребра по-балийски или е ранданг. Какво е това ястие? Ние сега само гадаем. Разкажи ни ти подробно какво се използва. Това е наси горинг с кариди. Така, което е стартера на което второто е... меню. Наси второто... горинг с кариди. Окей, да. Спокоен съм. Правилно съм преценил, че това не са ребра. Окей. Също така виждам, че количеството на, за стартер е толкова голямо, че разбирам защо някои хора не са могли да си изядат всички порции доста щедро. Тази бялата пяна, предполагаме, оризова? Не, не, това е пяна от скариди. Това е пяна от скариди, аз не можах да го усетя това нещо. Окей. Как се прави тази пяна? Ами... Тайна. Тайна е. Окей, аз се показвам отново. Сбърках я с оризова пяна, но казва се, че е от скариди. Вече беше шах и мат за моите дегустационни възможности. Виждам, че и яйце има. Това традиционно ли е или е да. По-българено или как? И това бед? Е традиционно с техни продукти, с техния... специален сладък соев сос и пастата... Лютичушки, яйце, да. Зеленчуци, и традиционен кариди, балийски ориз. Която придава тотално различен вкус, който можем да си представим за един ориз, просто с кариди. С каридите са гвоздя на програмата. Да. И пастата от тях. Да. На мен ми е интересно балийския ориз с какво се характеризира, традиционен, индонезийски, с какво е по-различен от белия ориз, който ние сме свикнали. Ами, не е кой знае колко по-различен. Това е един типичен жасминов ориз, който може да се намери, не навсякъде, но може да се намери на нашия пазар, който наистина има своя различен вкус и съответно с подправките, които изразяват вече самия индонезийски вкус. Супер! Виждам, че идват и ребрата. Е, сега ще ги покажа. Отново виждаме люта чушка. Предполагам, не от най-лютите, както в супата. И това зелено листо, което предполагам, че това е много характерно, да се сложи върху такова листо. Да. Бананово листо. Типично и традиционно за, за Индонезия. Скажи ми, защо сервират в банан? Ами, може би за... се чувстват гостите се, като в къща, може би това е основата на, тоест, на банановото листо. Тоест там по традиция, вместо чинии, се еде в точно така. Бананови листа, които явно са достатъчно големи, за да може да се поставят да. Повече храна върху тях. Разбрахме за балийски ориз, но пък има и балийски сос. Какво му е интересното на него? Ами, интересното е тази сладост с свежите подправки, които има, че придава различен вкус на месото, говорим за ребрата. Да. И тази свежест, заедно с сладостта, прави месото наистина крехко и незабравимо. А кое от всичките тези три ястия се приготвя най-трудно и отнема най-много време? Може би ребрата са тези, които са основата на... Традиционно, да. Ребрата бавно става. Да, доста бавно с... Сигурно ги приготвят от предния ден някои неща. Да, да. Почти всички неща, които имат нужда от повече приготовления,
се приготвят така както и сосовете и самото месо. Ето за това се правят резервации, драги слушатели и драги зрители, за да могат хората да се подготвят и да направят добре поднесена висок клас кулинария. Фестивалът, посветен на заведенията в София, продължава до 22 септември, така че който иска да се присъедини към него, може да го направи до края на седмицата. През сайта на фестивала sofiarestaurantweek.bg и да си заплати куверта по време на посещението. Направо на място. Направо на място, да. Предварително. Добре, надявам се, че сме успели да разкажем всичко най-интересно, свързано с индонезийската кухня. Продължаваме в сряда, Николай. Сме на друго интересно място, но на какво нашите слушатели ще разберат всъщност? Ще гледаме София от високо. Прекрасни панорамни гледки. Един от двата панорамни ресторанта, които са включени в фестивалната ни селекция. Ще го посетим и той се намира на НДК. И ще видите и панорамата. Предполагам, че ще има много по-добро видео представяне тогава и ще направим много хубаво предаване и хубави снимки. Аз благодаря на Мартин за включването и за представянето на ресторанта, на индонезийския ресторант в София. Той е чисто нов, така да се каже, няма и месец. Така че, драги слушатели и драги зрители, заповядайте, вижте едно интересно ново място и може да опитате храна, сервирана върху бананови листа. Това беше всичко от нашето изнесено студио. Ритъмът на столицата продължава до 17 часа. Данаил Конов, ние ви казваме сега чао и приятни минути с програмата на Радио София. Чао от нас!